Израелската армия е ударила тази нощ стотици обекти на ивицата Газа. Това съобщават военните, цитирани от Рия Новости. Те също така съобщават, че по територията на страната от сряда вечерта са били изстреляни 150 ракети, като 25 от тях са били прихванати от системата Железен купол. Вчера беше съобщено, че по южният израелски град Дерот са били изстреляни ракети, които са ранили един човек и предизвикали материални щети. От палестинска страна има жертви. Загинал е 34 годишен мъж. Това са съобщили палестинските здравни власти. Това се случва на фона на слуховете за готвено примирие между Телави и Хамас.